Здравейте, добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Дари. Някой от вас може би ме знае, тъй като преди време качвах видеа на тема рисуване с акварел главно, но това беше преди много години. Сега искам този канал да се превърне малко повече в лайфстайл. Интересувам се от тренировки, здравословно хранене. Обичам да рисувам, както първоначалният замисъл на канала беше именно такъв, да показвам как рисувам, да ви показвам някакви техники, някакви съвети да ви давам, свързани с акварела главно. Към днешна дата все още рисувам, макар че много рядко. Наистина паузите, които правя между картините, които създавам, са много дълги, нещо в порядъка на месеци. Но въпреки това смятам отново да се завърна към себе си, да започна да рисувам редовно, да посещавам такива арт класове, в които да рисувам, да ви показвам, да снимаме. Ще ви показвам с какво се храня, как тренирам. Ще ви показвам ежедневие и се надявам да ви бъде интересно съдържанието, което съм ви подготвила. Сега искам да направим един vision board, само че моето разбиране за vision board е малко по-различно от обичайното. Типичният vision board, който хората правят, е в края на годината или в началото на следващата година да си направят vision board за всички тези 12 месеца, които предстоят. Аз имам направен такъв vision board. Това е втора година, 2025 е втория vision board, който си направих за цялата година. Но лично аз имам малко по-различен подход. Това, което съм открила, че работи за мен, е да си правя месечен vision board, като предварително си записвам, даже тук съм си записала нещата, които искам да ми се случат за месец април. И това, което правя е, намирам си подходящи снимки за месеца, правя си един колаж и по този начин смятам, че нещата се случват много по-лесно, тъй като си направя един vision board за цялата година, той е много абстрактен. Според мен е малко труден за изпълнение, тъй като предполагам знаете, че в така наречената карта на мечтите нещата не се случват магически, т.е. гледайки изображението, които ние сме си сложили, така настройваме ума си, че да постигаме тези неща. Но моето лично виждане е, че когато се прави за една година напред, той е много абстрактен. Сега ще ви сложа един екранен запис на това как аз подреждам и правя своя vision board и се надявам да ви бъде интересно. Споделете ми в коментарите какъв е вашия предпочитан метод за правене на vision board. Много ще се радвам да прочета вашите отговори. Хайде, нека да започваме. Така, набързо искам да ви разкажа за нещата, които съм си сложила за следващия месец. Тъй като времето е страхотно, април месец, любимото ми, пролет, бих искала да пътувам някъде в чужбина. Също така, наскоро бяхме с една приятелка, правихме свещи за първи път на workshop. И стана много хубаво, ще ви оставя снимка на свещта, която си направих. Много се заребих, много ми харесва, винаги съм искала да пробвам за себе си. Искам този месец да правя свещи. Също така много ми харесват тези картини с структурна паста, които се правят. Ще ви оставя някакви примерни снимки. Бих искала много да си поръчам такава паста и да се опитам да направя нещо. Искам да отида на театър. По принцип си казах, че тази година искам, ако мога, всеки месец или през месец да ходя на театър. Това съм си записала. В процеса може да изникне нещо друго. Целите са много конкретни и затова са много по-осъществими. Искам, даже сега ще си го добавя, понеже много обичам да пиша. Обичам книги, това също не го споменах. Пиша книга. Имам всъщност 2 започнати. Ако мога да пиша редовно, ще си го направя. Ето тук ще си го напиша. И какво значи редовно? Може би всеки ден по едни 15 минути да отделям. 15 минути. Така, хайде да видим какво ще стане. Така, това, което правя много лесно, в общи линии отварям Pinterest и си
пиша каквото ми харесва, добавям накрая естетик, защото като напиша естетик е за много по-хубави снимки. Харесвам си тези, които ми правят най-добро впечатление. Смятам, че най-добре ще ми вайбнат на моята естетика. Запазвам си ги в галерия и след това си отварям приложение и там си нареждам снимките и си ги правя красиво. И в общи линии това не е някаква философия, така че смятам, че всеки един от нас може да го направи. Приложението, което използвам за да си правя всякакви неща е Canva. Много ми харесват дизайните. Понякога е страшна главоблъсканица и всеки път ме заболява главата след като правя нещо на Canva, защото много се вторачвам. Но има супер яки колажи. Въобще Canva е топ. Аз си ползвам безплатната версия на Canva. Смятам, че ако не си някакъв професионален създател на съдържание, няма нужда да плащаш някаква сума, за да получиш пълен достъп до всички темплейти. Безплатната версия си има достатъчно красиви, естетични темплейти, снимки и така нататък, така че е достатъчно. Накрая, когато вече всичко съм си нагласила, си експортвам снимката, слагам си я на тапет и това е. Здравейте! Включвам се малко по-късно от същия ден. Преди малко се прибрах от тренировка, минах през Еконт и си взех тази пратка. Тук имаме... Чакайте да направим един анбоксинг. Това е гъба за воден кефир. Това тук са гъби за млечен кефир. Съм невежа в правенето на кефир. Като малка си спомням, че мама правеше и си спомням, че имаше вкус на кисело мляко. Бях една група, т.е. казаха ми една група, където подаряват такива гъби. И аз много се заинтригувах, тъй като има страшно много ползи кефира. И сега трябва да си го направя. В въпросната група има много информация как се прави кефир, как се съхранява гъбата. Общо взето изчетох много неща. На много места четох, че гъбата трябва да се измие, на други места пък четох, че гъбата не трябва да се мие, защото се е стресирала. Аз лично смятам да я измия по някакъв начин, но лошото е, че нямам пластмасов гевгир. Забравих да си купя. Трябва да се прецежда в метален. Трябва да се използва само стъкло и дървени лъжици или пластмаса. Аз не си взех такъв гевгир, но доколкото знам, мисля, че тук са... има доста зрънца. Аз мислех, че са едно-две. Ами лошо. Може би ще трябва да си взема. Да, хайде, отиваме. Учените са доказали, че няма как да влезеш до Пепко за един гевгир и да си останеш само с един гевгир. Взех ето тези купички, после смятам да се пробвам да направя някакъв десерт. После с тия кърпи ще покрия бурканите и ластичета да държат. И много интересна, като малки карфиолчета са, но всъщност е много мека и много крехка. Айде, мисля, че трябва да я слагам, макар че ми се вижда малко множко. Така няма да стане. Относно млякото, най-добре е с домашно, но в групата пишат, че това мляко на Олимпус също е най-добрият вариант от копешките, така че ще го направим с Олимпус. Нямам идея колко мляко трябва да сложа. На едно клипче гледах, че трябва да останат някъде около 2-3 пръста. Разстояние, да не е плътно догоре. Обаче пък това ще е доста. Не знам. Ще пробвам с колко. Така. Да, мисля, че е окей. Едно ластиче. Ето го нашия арабски шейх. Водният кефир изглежда много интересен. Тези жълтичките са стафиди, доколкото разбрах. А тези кристалчета са самата гъба. Тя се прави, доколкото разбрах, в стъклен буркан, подсолена, сладка вода. Никъде не видях колко захар се слага.
Ще сложа една лъжица, примерно. И се оставя по същия начин като млечния. Сложа примерно една лъжица. Мисля, че е окей. Ще видим. Сега ще си налея филтрирана вода. Айде, нека да бъде толкова. Никъде не разбрах всъщност дали това се мие по същия начин като другата гъба. Ще се измия, тя така или иначе си е във вода, така че мисля, че няма особено значение в случая дали се мие или не. Мале! Чухте ли това? О! Това нещо е много газирано. Оле! Ами не мериш много добре. Даже не знам с какво да го сравня. Все едно газиран оцет. Нещо такова. Айде да видим какво ще стане. Няма как да знам, ако не пробвам. Нали така? Ще го сгъна на две. Айде, още един дубайски шейх. В фирмата си или дори